И още на морска тема. В края на летния сезон голяма част от най-красивите плажове у нас, тези на север от Шабла, са осеяни с отпадъци. В защитените райони екологичният баланс се поддържа благодарение на скаути и доброволци. Екип на Календар проследи началото на поредната тяхна акция. На просторния бряг от село Крапец до румънската граница цари спокойствие. Шумът на вълните надвиква крясъка на малкото останали туристи. В тясната ивица между защитеното Дуранкулашко езеро и морето ситният пясък е усеян от следите на стотици корморани. За това, че тук цяло лято са почивали летовници, говорят единствено отпадъците. В Календар вече ви разказахме за тоновете буклук, пръснати по най-красивия плаж на българското Черноморие. Ето го и резултатът. Мащабна акция на доброволци от цялата страна ще се погрижи за чистотата на целия този район от Крапец до Дуранкулак. В следващите 10 дни скаутите от Шабла и техните съмишленици ще върнат живописния облик на това място. Робърт е доброволец от Корпуса на мира. От 5 месеца живее у нас. Както всеки чужденец, и той е омагьосан от девствената природа тук. За последните 2 месеца плажът постепенно се поизчисти. Мисля, че даваме добър пример на хората тук. Като ни видят, се замислят и започват да прибират отпадъците след себе си. В края на сезона плажът се превръща в богат музей на безхаберието на летовниците. Всякакви бокуци, битови отпадъци, тазове дори бяхме открили от кола. Бутилки, капачки, обувки, части от дрехи. При вида на доброволците съвестта на всеки турист се събужда. Чистиш отпадъци край него, край пясъка, на пясъка, край хавлията му. Той идва и се включва и слага ръкавиците заедно с теб. Това е и идеята на такива доброволни начинания, да покажат на държавата, че не е необходима нейната намеса, за да се случи нещо. Кандидати за концесия на плажовете в Шабленско традиционно липсват. Цените са високи, а районите прекалено обширни. Докато държавната и местната власт намерят работещ механизъм за стопанисване на това красиво кътче, чистотата тук е оставена на съвестта на туристите и в ръцете на доброволците.